Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод, където аз и Монстър ще играем Garry's Mod Pedo Bear. Преди да започнем, ако желаете още на тази игра, щупете лайк бутона, като нека минем 5000 лайка. И ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да месите всеки ден. А сега ви пожелавам приятно гледане. Дроп! Пуза мене! Не пипайте! Вие малки! Зек нещо! А сега да бягаме. Ето насам. Скин! Вой взел съм скин за 60 хиляди! Пич, продай го. Не. Ще си го ползвам. Тос пък. Не, дари му ръте. Чакай, искам да го видя. Моите са за по 30. Така, с момента съм със самогус. А как се активира? Е, отваряш си F4 и си го слагаш, бе, лута. Аха, да. Някакво момиченце със страница е. Кефи ме. Не мога да видя лицето обаче. Трябва да оправя това, да мога да си виждам и лицето отпред. Ето тук. Да, готин скина между другото. Among Us-а ми се продава за 40к, а това за 60 определено оставам с него. И от Наруто Мисаки. По принцип се произнася и не знам дори кой беше това. Я да видя също. Не знам, някакво момиче, аз не се сещам. Мале. Тя от нека филър. Да, не е важно, мания. Педото е убило половината хора, а остава една минута. Гей сега! Пачки! А не! Това е някакво... Някаква радиостанция, лад? Тук има и коли, човек! Да можех да ги подкарам. За първи път ли наистина виждаш коли в Педо? За първи път виждам такива коли. То не знам човек как може да се събере. Аз се обзалагам, че ако Еленко влезе в тях, няма да влезе всъщност. Е, не мога да се кача тук. Монстър ела да откраднем автобуса за затвора. Газова бутилка! Моля да я гръмна? Не, да знам. Ми, не мога да я хвана за жалост, значи едва ли. Но има някакви варели. Тях мога. Още един дроп! Е, не! Педото отиде за него! Няма да се жертвам, не ме интересува. Не! Той човек се забави нарочно! Другият избяга! Само, че има още в крейта май. Щом не е изчезнал, знаеш какво? Отивам да взема. Отивам да намажа 1000 точки. Вау! Поне взе нещо, нали така? Не се оплаква. Да. Два пъти. Я да си видя моите скинчета. Той бяга без стамина обаче. Миличкото, здравей! Чао! Няма да успее да убие. Това беше. Половината хора само. Един зоник си прави бавки с него. Той и аз мога всъщност. Вече няма за кога да ме убива. GG! Оцелях! Гадно ли че? Айде да влезеш. Добре, ти си влязал. Аз съм вътре. Добре. Къде си? What? Чакай! Видя ли тука се отвори вратата? Абе, къде си бе? Ето тук на портата за изхода. Аз съм в некви кенефи. Уби ме през стена! А не, чакай, какво? Дори не ме уби! Що съм мъртъв? Не знам. Явно си! Не! Вой! Човек! Тук що направих някакъв бък и се изстрелях! Ако не се бях стрелял, най-вероятно я щях да съм мъртъв. Майко мила. Няма да приема тази смърт. Той тук що влезе, мили, умря вече. Ама аз... Затворих си вратата и тя май ме притисна и ме взриви. Ами, напълно възможно. Аз се изстрелях, откъдето пише стоп знака, и си изстрелях горе. Героят има някакъв странен ореол. Да, знам. Някакъв такъв аниме точно. Бягство от затвора с педо. Виждам педото през стената и галата са в... Двете са в къщата и сега едното се качва да те гони. Има две педота? Ага. То бутон, какво прави? Изстрелата са папа от твоите. Прати ги, един го прати при педото баш. Чакай. Гони го в момента. Искам някой да ме изстреля и мен. Не можеш и сам да си го цъкнеш. Не знам. Уау! Ти умря. Не съм бе.
Чакай! Дроп! Падна много далеч. Не! Защо не падна тук този път? Едото е точно до теб, внимавай. Да, знам. Къщата е. Така? Не, бай. Той ти го взе. Ей, крейт модел, вземи зерника! Да изсъхнеш! Аз взех 1500 коинс. А, педотата се самоубиха, вау, джиджи. Ромческо и Соме са педота сега. Как се самоубиват тия хора? Монстъре! А. Играеш! Добре, мерси за информацията. Ти къде си? А, пак горе на това е ладата и стрелям и тебе. Как се отива там? Ей, кога умря? А тия си... Мале, не ми шересна. Казвай, че... Стой! Аз имам тук много точки да използвам. Аз съм до... в... Некви кили... Ето го той! Айде! Айде, стич! Хело! Айде, изстрелвам! Ти ми изстрелваш ли? Мале, стича, къде отиде? Аз съм в някакъв хангар за... А, внимавай, педото е при тебе. Педото идва към тебе. Да, точно там влезе май. Между другото... Тук е някаква работа. Стича е затворник. А, има админ между другото в момента в сервера. Бре. И това какво... Впечатлен съм. За мен? Ма, Василий, ние сме на такова място, че май няма как да стигнем. И връщам се отново да ме изстреляш. Къде да стигнеш, бе, брат? Нищо, бях се набил на едно място, където нямаш как да изляза. Аз искам да дойде педото да ме погони малко. Сладур. Те са, а пак едно, да е, умря. Едно е. О, не! Филип, виж какво написа. Виж, Филип, какво написа. И как го написам. Е, му сти момчето. Диня? What? Откъде? Здравей! Стич спаунва Дини! What? Не, никакви... Знаеш какво ще направи с тази Диня? Ще я изядем? Ти го уби! Ти го уби! Какво направи, бе? Защо? Да, взриви кодинята в главата. What the fuck? Не знам. Буквално просто я разбив главата му и той умря. Така е като му е фалва картуната. Мале, мале, мале. Убихме стич с Диня. Е, това е. И педо е в затвора. Чакай. Дай изчакаме дропа. Определено този мап обаче е за две перота. Чакай. Перото ще скача на това. Няма да скача. Не! Той се опита да се самоубие! Аз чакам дроп, че те няма дроп. Човек, той си взриви бурата в себе си, опитвайки се да се самоубие. Аз се мисля, че се е депресирал. Възможно е. Осъзнаваш ли колко много хора чакаме за дроп? Никакъв шанс. Никакъв шанс да вземе нещо. Милия стич. Герой ми е кликбейт, пич. Ето! Ти... Бързо! Махай се! Пуза мене. Само да не ме отрепа. Модъл крейт! Не! Не го взех! Аз го взех! Няма, айде! Идвам в туалетната. Бате, спрях го преди тебе, сигурен съм. Не, идвам в туалетната, за да го отворя. Така. Айде сега. Отварям. Аз ще ми го взе, защото аз не видях, че има модъл кредит и първо цъкнах парите и после... Тихо. Така. Леле, има легендари май. Не, моят зерето е грозен. Някакво малко момиченце взех. То в сервера има нещо друго с момиченце, пич. Да, имаше някакъв друг. Виж какво взех. Ела да видиш. Къде си? Аз съм долу на игрището. Чакай, излизам. Педото се крие някъде. Ето ме. Там където падна дропа. Абе, на игрището съм, бе. Добре, идвам да играем футбол с топките ти. Кво е това? Телефон. Ето ме. Ало. Ето ме. Виж ме. Кой говоря? А, мале. Смени го това нещо. Си на 10. Другото е по-готино, нали? Ми, по-добре. Чакай малко да си оформя скина. Добре. И две... Едно... Абе, брат, тя защо аз съм бил спалил до перото? Сладур, мамин. Ще си оправяш нещата ли, каза? Или си педо, бе? Защо не си ми бил казал, ясно защо. Не, аз не видях, че си ти, между другото.
Не, то само аз съм... Да, със сигурност не си видял, че съм аз. Не видях, на third person съм. Понеже сме 100 човека с този скин. А, не гледах скина, брат. Пак казвам, на third person играя. Mm-hmm. Ка. Тук виждам хора. Чакайте малко стамината да забавим и да върнем на first person. Някой в затворническите клетки? Дроп! Ей, сега ще ги убия. Дропа е при гигантското бебе. Ле-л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 е-
Но знам как да убия хората. Един вече го обра, един вече го обра. Той е падна. Чакай. Двама го обраха, GG, няма да вземеш нищо. Аз няма да взема нищо, но... Аре, де! Аз трупове искам да взема. Ето така. Там се опитват да се изстрелят. Този не те гледа, с гръб към тебе. Боц! Стича долу, бате, скаче! Уби гадното, стича. Ела, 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 ела! Опа! Е, малко трудно ще се кача до там. Нямам стамина обаче. А, ето тук има един сладур. Чакай, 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 чакай. Пич, виждате. Тихо. Той също се знае, че идва зад него. Давай бързо. Качи се на покрива. Еми, GG. А, моля! Па, за тебе, точно за тебе, точно за тебе! Боц! Браво! Боц! Найс! Този е... Помислих го за мъртъв, той е малкия! Добре. 24 точки, двама човека са ми останали. Убил съм почти всички. Малко стамина трябва да се регенерира. Малкия стич там. Здравей! Така, той си изстреля. Така, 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 така. Тук ли е стичето? Здравей! Добри ден, стиченко. Мале, ама... Ще го хванеш. Няма да го хвана. Това е админа все пак. Мисля, че знае какво прави. Админ не го прави добър. Ще го хванеш. Той май ще ти даде. Стамината ми свършва. Не ми се струва да е с супер бустове и такива работи. Той няма супер бустове, така е, но стамината ми свършва на мен. Всеки момент ще ми свърши. Добре, убих го! Убих го. Точно накрая. Браво, браво. Дали ще можеш да убиеш и последния? Къде си, къде си, къде си, къде си, къде си, сладур? Няма го тук. Ето го! Хайде смърт, победих! Победих! Всички са мъртви! Мачкай! О, мале, мале, мале! Къде си? Няма да кажа, пак. Между другото, админа май е българин. Хеликоптер! Не! Тръгвай, защо тръгвай, там горе? Тръгвай, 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 тръгвай. Бързо, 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 бързо. Първи съм! Първи съм! Няма никой зад мен! Не! Стичето е тука, стичето е тука. Той ми остави крейтовете! О, да! Нелепна! Чакай! Аре бе, брат, искам и аз. Нямам обаче Dance Crate Key. Dance Crate Key. By now, готово. Отваряме. И да видим какъв танц ще ми се падне. Раз, два... Пулпинг! Не! Я? Човек! Ако знаеш какъв ми е таунта! Какъв ти? Не! Най-гнусният таунт! Ела да ме видиш! Ела в туалетната! Къде си в момента ти? В най-крайната килия, брат! Не! Не ми се падна това! Айде, брат, ела там, където ме остави. И горе, там, където... горе е там. Мапедото е между нас, не мога да дойда никъде. Не! Да, той просто не... Той е застанал буквално да пречи на всички да минем до тебе. Той добре, че не знае, че си там, че не си мъртъв. Ама...
Айде, де, моля ти се. Седи на моста, няма как да отида до теб, никакъв шанс. И отдолу тогава. И отдолу не може, той виждат всичко. Човек, това е скандално! Ела, ето ме, крайната. Знам къде си. Гледаш ли? Гледам. Ааа, левка. Абе ти! Експлозивно диария. Ауле, не, махай се. А, не! Просто... 10 от 10 там, тела да се изстреляме. Чакай. А, виж, това може да завива. Бате, стига срам, бе! Абе, Василе, бе! Не го ли цъкна бутона? Не! Умрях ти в войната. Еши, бе. Чакай. Това дали не е къщата на Кураж? Това е къщата на Кураж. Кой е Кураж? Не знаеш детското, пич! Кой бе? Кураж кученцето! Не се сещам. Не! Учили, бе. Да, същото. Това е бата, неговата къща. Бата, дете, всеки път сменях канала. Охо, ще ядем вкусни шадовчета с крем. Не. Охо-хо-хо. Шадо Лейла. Добре, виж се, аз ще съм ти кучето, ще вляза в... Не, ти си. Ще ти моето куче ли, добре? Седни. Чакай малко. А така. Ревнете. Не, не, не. Монстре, къде си? Тайна. Мале, мале, мале. Ева, младеж. Аз не знам къде да отида, за да се скрия. Той е мал... В къщата ли си? Скандалното е, че ви виждам през стените. А... О, дроп за мен! Махайте се! То спък. Е, как да се качи върху тази барачка там? А, така, падни долу. Как си знаех? Аучен! Аучен! Много аучен! Оправете си играта. Как си знаех, че ще пада върху тебе? Дори не мога да мърдам. Не мога да мърдам! Ще лефна. Ле-ле-ле-ле-ле-ле-ле-ле-ле. Брат, бе, бати тъпата игра. Та... Монстър е това само ти можеш. Влязах вътре, вътре, по... Точно на стълбите от тя. И зад завода на стълбите гледам ръчичката на педата. Тръгвам да обръщам. Вратата, входната беше затворена. Докато се отвори, той ми е на гъза. И му го е мазен. Да, аз там те чаках. Аз тук всъщност... Насилие, ти нищо не правиш. Да, знам, чакай. Сега някога ще умрат. Опитам се да измисля нещо. Да се правя... Нямаш какво да измислиш, тази карта е абсолютен брутализъм. Как да се кача на покрива? Аха, от количката. Хоп, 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 хоп. Всъщност не. О-о. Бързо, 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 беги, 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 беги. Май му избягах. Чакай. Ето така мога да го дебна, дали влиза или не. Ще монгус. Да, да, мога съм. Афа като... Мен ми е омръзнал да съм амонгъс, така че... А, Героми, кой е станал на тая? Боса, как мога да се кача горе? Абе, къде да знам, бе? По пътя. Хайде го видях го през прозореца! А, по пътя, ма... О, не. За да не на улица. Не, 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 не. Ама, аз да не би да дойдох, аз да не би да дойдох на същото място. Брат, къщата е 2 на 2 и се губя в нея. Ни да. Това е банята. Внимавай. И то аз няма къде да отида. Няма къде да се скрия. Прозорците не се отварят. Тази значи... гакът не е направена да се скриеш някъде, да бягаш постоянно от него. Троп. Къде? Ще умреш. Не ме интересува, аз съм смел. Аз съм смел! Умри, педо. Смелите умират първи. Няма игра. Не, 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 левкай. Умря, умри! Взех рейки!
Пак, молео! Брат, ти шо си гадна черна джуджавка и не те видя, че си до крейта. Така, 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 така. Хубаво е да си гадна черна джуджавка. Добре, отваряме! Трябва да си купя само, че такова. Не, то получи трети крейт днес, аз левкам. Приятна игра. Къде е моя крейт? Чакай, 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 чакай. Хат модел крейтки 8000. Готово. Само да издебна педото. Готово. Имаше още един. Имаше още един крейт, обаче не го оцелих. Отварям. Най-вероятно ще умра сега, защото... Ти беше съвсем на спокойствие. Как ти оцели двата крейта? О, о, спри, спри! Този май е скъп. Даде ми пиро. А, не, ефтине. Кой е пиро, бе? Какво представлява? Ето това. Аз съм Бъмбълби. Бахте отвратителното. Бъмбълби, брат. Добре, този го продавам направо. Да ме кефи. Виж, 5000 коин са все пак. Пак е нещо. Да. Не е отвратително нещо. Ще го начаквам. Виж го, виж го, виж го. Може и да не се правиш толкова ярко червен, очите ме болят от тебе. Чакай, чакай, чакай. Не, няма да игра с тебе, ти се баш. Пича, няма периферно зрение. Да. Качи се. А, ето как се качват горе. Мале, това трябва да си добър. Е. Трябва да си добър. Не, не трябва да си добър, не е трудно. Аз съм на туалетна. Стига сраме. Пусерко. Айде, лека, лека. Айде, дайте ми да съм педо да се поправя. Чакай, казваш, че на твой екран съм червен, така ли? А, много, много ярко червен. Скин... Аха, разбирам. Аз си мега ярко жълт. А, айде така, какъв явко. Беше добре, се сливаше с околната среда. А така дали не се сливам с околната среда? Излезе от мазето. Кажи ми, не. Така дали не се сливам? Не, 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 ако си кафяв и си на това място, където си в момента, ще си много по-неличащ си. Чакай, аз искам черното. Черното си личи. Не ме интересува, ето черно съм. Здравей, какъв вида. Чакай, ще отида на максимално далечното разстояние. Това. Това е бая далеч. Навигала. Присър е умрял. А, монстър е. А, това нали е нейното педо, да. Да, да, това е нейното педо. Добре бе, здраве бе, пече стига кляка. И аз мога клякам. Какви и дойде да надуя някаква челгия. Индийско. Виж, тя има патка. Ой, аз че е на патица, аз знаеш коя? Я? Няма повярваш. Покажи. В смисъл, ти знаеш, де? Но все пак. Две секунди, така. А, монстре. Монстре. Тъпите едини на тая. Не, защо мене? Това си нещо говориш към мене, бе. Не, той иска мене, той иска мен, той иска мен. Чудесно да ти иска. Да, той си иска мене. Не, брат, забавих се. А, иска крейта, добре. Не иска мен. Ух. Позе всичко, бе, аре, бе. Защо толкова късно отирах? Нали съм гигантско бебе? Тихо, тихо, тихо. Тихо, тихо. А? Да, беше гигантско бебе, тихо сега. Е, просто е. Ти къде си? Долу, в мазято. Кампяче в къщата е, да знаеш. Да, знам. Приятна смърт. Няма да умра. Да, бе. Кой ти каза? Дишам, издишам. Една минута. Дай се. А, май го видях. Издай се. Мале, ходи ми се до туалетна. Ми, кой те спира? Ей аз. Оп, Зак. Къде е? Кой къде е? Знаеш. Стой! По къщата? Аз ще дойде ето зад нея по перваза. Ще дойде ето тук, оп. Така. И знаеш ли какво ще направя сега? Първо ще се преоблечем и второ ще отидем до туалетна. Стига, бе! Чакай, той ме видя май.
По-добре аз сама мога сам. Пак си хиперчервена мога сам. Ако го смениш веднъж и ти се много промените. А сега? Сега си пак червена мога сам. Да, аксепни ги промените, бе, човек. И си махни ръцете. Ето. И си ръцете. Добре. А така. Не смисъл, не си ги махнал още. Съм. Нямам ръце, готово. Идва, виждате. Мани, не думай. Не, пресещате. Този наистина се казва, че иска специално теб да те убие. Браво, ама той не е от отказващите се. Стамината ще ти свърши, влизай в къщата. Нямам много стамина. Добре мина, той се запъна се, качвай се нагоре. Нямам стамина! Спокой, той не знае къде си. Скри се зад гардероба. Виждате се раницата така. Айде, джиджи оцелях! Найс. Мале! Точно ми свърши стамината, човек! Чудесно. Къде си да се скрием? Яки сега ще ви е къде съм. До камиона съм, качвам се горе. Добре. Ей, сега ще дойдам. Питвам се да видя как се качват на камиона. Така и защо бебе гадна! Къде си, бе? Чакай как... Сериозно, лев, камай, приятна игра. Не! Бате, нали знаеш, че защо ме лъжиш? Първото, което аз донесам в играта, защо трябва да не ми кажеш един път истината? Какво като ме убиеш, бе? Какво като ме убиеш? Един голям букук, нищо. Оп, а то ми хвърля... Динички. Аре, не! Не, прецакан съм. Нямам стамина. Добре, този го прецаках. Но той ще успее да ми се измъкне. 3, 2, 1, няма, стамината ми свърши. Брат ми! Штурец малък. Задра. Виж го. Има ли вътре хора в къщата? Ехо. Има ли някой в къщи? Монстър, ти наистина ли левна? Монстъре! Каква жена? Ало! Ало? Хванах ги през прозореца! Здравейте! Това е абсолютно същия скин като теб. Mm. Аз ще те убия наистина. Аз не разбрах, че си Перо, защото видях абсолютно същия скин като твой и си викам, че си ти. Не му бях погледнал името и си викам, че няма. Дори не бях погледнал Перо. Абе, чакай, аз още ли съм гигантско бебе? Да. Шелефна. Така, стой. Готово. Препарирам. Ти какво си скачаш из мапа и така? И мислиш, че няма да бъдеш наказан ли? М? Стамината не ти е вече, нали знаеш, брато? Да. Аре, не, ти тичаш от доста повече време. Ма той може да е премиум. Не мисля, че тук има такова. Да, бе. Ей, сега. Пича се движи по-бързо от теб и спиритира непрекъснато. Кво говориш? Падункин. Те си казаха наистина, че предпочитат да си вземат наградите. Да, взеха крейт. Взеха крейт, но... Крейта според мен е по-важен от това да ги убиеш. Ми знам. Ням. Чули го това? Чух го. Приятна не знам кой изквичка така. Сигурно. Останаха двама човека, но аз нямам стамина. Единия 100% е на покрива, нали? Стичи! Ела тука! Пича пусна китайското. Надлъгваме се с него. Мале как ме прескочи мазно. Ела! Аре де! What? Добре, как не го убивам? Не знам. Добре, хванах го. Най-вероятно му свърши стамината. Ма този на мелницата, какво ще го правиш? А, знам как ще го хвана. Но нямам стамина май.
Как ще го хвачиш? А той е скочил, предполагам, от... Не, не е скочил от... Буквално така, както тренера го правише. О, не, няма време. Твърде гадно се е стъкнал горе. GG! И така, аз съм доста доволен от епизода, бях два пъти педо, получих доста крейтове, нови скинове и други глупости. Надявам се и вие да сте се забавлявали. Ако е така, чупете лайк бутона, оставете по един коментар и се абонирайте за канала ми, ако сте нови. Благодаря ви, че гледахте. Чао-чао и до утре!